кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. За утрешният кръг от първенството на Югозападната трета лига, отборът на Беласица Петрич ще бъде в пълен състав, каза старши треньорът Николай Николов. Нямаме никакво право на отпускане, категоричен е наставникът на петричани, въпреки добрата преднина на отбора 7 кръга преди края на първенството. Всички ви знаят, че ни очаква поредния финал. Настроението в отбора е приповдигнато, отлично. Всички се радват, че така до сега плана върви както трябва. Най-вече се стягаме така за тежък побой и живи и здрави да се завърнем с успех. Всички ли от основния състав ще бъдат на разположение? Да, нямаме контузии наказани футболисти. Това е чудесно. Изтекоха наказанията на всички наказани. Така че нямаме проблем с състава. Комфортна ли е за вас преднината от 8 точки, господин Николов? Или напротив, по-задължаваща, по-ангажираща и повече отговорност изисква? Погледнато реално, много хора ще кажат, че преднината е така доста голяма, но не е така. Това е доста ангажираща преднина. Нали, дава някакво успокоение в отбора, но ние търсиме винаги максимума. Винаги победата, за да може по най-бързия начин така да затвърдим първото място. Какво ще кажете на своите избраници утре преди първия съдийски сигнал? Ами най-важното е да изиграят мача за честта на отбора, за честта на Беласица, на града, на хората, които ще дойдат да ги поздравят, да ги гледат отново, които винаги така пътуват с отбора, винаги са зад него. Това е най-важното и тези футболисти трябва да разберат, че футбол е създаден за публиката. Когато отбора и феновете са едно цяло, виждате, че няма никакъв проблем, а точно обратното, успехите се нареждат веднага. Пожелаваме ви да се завърнете в Петрич с още 3 точки в актива. Господин Николов, напред и нагоре! Благодаря. Ще се радвам да е така. Феновете на Бела, които искат да подкрепят в този важен матч отбора, ще могат да пътуват до Ботевград с безплатен транспорт, който осигурява ръководството на клуба. И той ще тръгне от сградата на общината в 12 часа и 30 минути. Успех на момчетата на Николай Николов. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.